наградите на всички победители. Нека най-добрите спечелят. Една от основните ценности на човешката цивилизация в едно развитото общество е това хората да се разбират, вярват и когато някой непознат дойде, ти да погледнеш към него с презумцията, че той е добър човек, че не идва с нещо лошо. Общо взето така се развива чувството за гостоприемство. Именно такова гостоприемство ние получихме в община Бургас, където, честно казвам, мисля, че не бяха чували за географски фестивал, но като им представихме какво правим, че събираме млади, знаещи, любознателни хора от цялата страна, казаха да, разбира се. За мен е чест сега да поканя на сцената тук кмета на община Бургас Димитър Николов, за да ги приветства. Уважаеми преподаватели, учени, студенти, ученици, скъпи гости, приятели, за Бургас е чест и привилегия да домакинства този изключително интересен фестивал за нас. Надявам се да останете доволни от домакинството в град Бургас. Времето е прекрасно и слънчево. Температурата на морската вода е 19 градуса. Има и такива, за които тази температура е подходяща. Специално искам да благодаря на доцент Желев и на всички приятели от геолого-географския факултет на Софийския университет за това партньорство и възможност Бургас да бъде домакин. Между другото, тази година се навършват 100 години от създаването на геолого-географския факултет. Може за вашите аплодисменти. Надявам се, покрай научните дискусии и творчество да намерите и малко свободно време да разгледате нашия прекрасен град и съм уверен, че ще останете доволни от нашето гостоприемство, който веднъж посещава Бургас, става негов приятел за цял живот, запомнете го. Пожелавам ви наистина да постигнете удовлетворение от събитията, които се включват в фестивала и наистина знанието и разбрах тази година една от темите опазването на нашата планета да бъдат водещи в тези дискусии. На добър път и по-морски, по-пътен вятър. Благодаря. Благодаря много за добрите думи от името на всички, които сме ангажирани с провеждането на това събитие. То е доста различно събитие от други образователни събития, защото ние много акцентираме и върху купона. Винаги е много забавно при нас, не е само състезания, те са важни, но ние се забавляваме със знание. Има го състезателния дух, но го има най-вече и чувството за приятелство. Благодаря ви още веднъж. Сега ще се радвам да дам думата на госпожа Петя Петрова от регионалното управление по образованието на Бургас. Благодаря ви, уважаеми доцент Желев, уважаеми господин Николов, уважаеми приятели на географията. Вълнение е да застанеш пред толкова погледи и запалено от искрата на нещо, което е свързано по начин, обясним или не, с това да сме любопитни към своя дом. Моята специалност е далечна от тази, която е в фокуса на този форум. Но вярвам, че новия поглед към старите предизвикателства винаги носи още една малка стъпчица към успеха. Идвайки насам, се обърнах към господин Николов с репликата: доста трудно е да паркира човек, но когато поводите за това да дойдеш до мястото на събитието са такива, смятам, че най-малкото, което можем да кажем, е да си пожелаем още от това. Запазете искрата на това, което ви е довело тук, да предизвиквате себе си, да създавате контакти, да любопитствате към околната среда, както каза господин Николов, тя в Бургас е повече от прекрасна.
Открийте неща за себе си и нека отговорът след приключването на този форум и участието ви в това предизвикателство да бъде удовлетворителен за вас самите като хора. Защото това, което ни свързва и прави по-силни, е човечността ни, отношенията ни помежду ни. Вярвам, че Бургас и България има много какво да каже в тази посока. Благодаря за това, че сте тук при нас и успех на форума. Благодаря за милите думи от името на всички ангажирани с провеждането на фестивала. Ние започнахме преди 10 години, когато група ентусиасти решихме, че трябва да направим събитие, което да събира хора, обичащи географията, независимо дали са в училище, в университета, имат фирма, дали се работят в Академията на науките, дали работят нещо съвсем различно, но обичат географията. Тогава през 2015 година направихме първия фестивал в град Ямбол, последваха Казанлък, Пазарът, Митровица, Стара Загора, София. Два пъти бяхме онлайн, един път се допуснахме, за съжаление, заради пандемията. В основата на създаването на фестивала и председателя на организационния комитет, професор Румен Пенин. За съжаление, днес той не е с нас, но имаме едно видео приветствие, което сега ще видим и чуем. Скъпи гости, скъпи колеги географи, скъпи учители и ученици, студенти и всички приятели на най-интересната и същевременно най-древната и съвременна наука – географията. Изключително ми е приятно да ви приветствам на откриването на 9-тия Български географски фестивал в романтичния и вечно млад черноморски град Бургас. Географията е море и морето е география. И тази година фокусът е именно в град Бургас. Най-важното е, че срещите тук ще ни позволят на всички, които имат отношение към науката ни, да общуват лично и да се запознаят и обсъдят най-новите направления в развитието на географията. Тя има своето достойно място сред науките за Земята, а тя е нашия дом и трябва всеки от нас да направи поне малко за опазване на нейната природа, за да запазим оптималния баланс между човешкото общество и нейните изчерпващи се ресурси. Географията е наука, която ни кара още от ученическите години да мечтаем и да осъществяваме мечтите си пред целия си живот. Да опознаваме лично прочетенето и наученето за географията на близки и далечни места, да направим свои малки или големи пътешествия и открития и няма по-хубаво от това да се завръщаме удовлетворени от видяното и преживяното и да го споделяме с близките си. Географията е комплексната наука и тя дава възможността и възможностите за да опознаем планетата ни на различно ниво и в различни аспекти. Тя реагира бързо и адекватно на всичко случващо се в съвременния свят, в нашето българско общество и на всичко, което се отразява върху живота ни и особено в науката и образованието. Това е причината Организационният комитет на Българския географски фестивал да счита, че трябва да продължим да осъществяваме и задълбочаваме фестивалните традиции, като всяка година се срещаме в някое селище на България и да превръщаме заедно фестивалните дни в интересно, приятно и полезно преживяване. Да научим за най-новите географски постижения. Ще присъстваме на научни и приключенски презентации, практически демонстрации, ще разгледаме специализираните изложби, ще се запознаем на щандовете с нови издания с географски и други близки до науката ни произведения, свързани с пътешествия, открития и с опазване на природната среда. Особено ценно е да обменим опит в работата си на учени и преподаватели в областта на географското средно и висше образование. С приятни емоции да се преживеем традиционните забавни географски състезания за ученици, географиадата, разходката с изненади и награди и традиционни студентски квиз. От името на Организационния комитет искрено благодаря на всички, които решиха и тази година да вземат участие в програмата на фестивала с изпратени материали за традиционните ни конкурси за преподаватели, ученици, студенти и всички наши приятели, за които географията е любима наука. Големия брой участници ни радва
и ни дава увереност да продължим и да търсим най-добрите възможности за реализиране на географския фестивал. Осъществяването му е резултат от работата на много учители, ученици, студенти и колеги, както и студенти сътрудници от екипа на Географ БГ, от членовете на Българското географско дружество, от наши колеги от Геолого-географския факултет на Софийския университет, от специалност география в Велико Търновския университет, от Югозападния университет в Благоевград, от колегите в секция география и в Института по геофизика, геодезия и география към Българската академия на науките, от колегите от Института за изследване на климата, атмосферата и водите към Българската академия на науките, на спонсорите, които всъщност ни подадаха ръка за помощ, за да проведем и провеждаме Българския географски фестивал, както и редица наши приятели от страната и чужбина. Специално искам да благодаря за ценната помощ, оказана ни за провеждането на фестивала на община Бургас, лицето на кмета на общината господин Димитър Николов, на зам-кмета на общината господин Михаил Ненов и техните колеги за всеотдайната им съпричастност, професионализъм при решаването на редица организационни въпроси. Бургас вече е град, в който географското образование има ново измерение с откриването на филиал на Софийския университет в него, в който вземат участие и колеги преподаватели от Геолого-географския факултет на Софийския университет с магистърска програма регионално развитие и политика, ръководена от доцент Георги Барбаров и подкрепена от декана на Геолого-географския факултет професор Климент Найденов. И програмата ще стартира още от тази есен. От името на колегите от Организационния комитет желая успех на българския фестивал, Българския географски фестивал и вярвам, че в програмата му всеки ще намери нови, интересни, вълнуващи и полезни неща за себе си. Нека всички да поемем по пътищите на България и по просторите на планетата, а както знаем, всички пътища, всички посоки са географски и водят към нови открития и преживявания. Желая успех и здраве на всички участници. Обявявам 9-тия Български географски фестивал за открит. Благодаря ви за вниманието. Всеки, който е бил студент на професор Пенен, е имал проблеми с скоростта на говорене и с записване на лекции, както бил на шегата, и ние му благодарим за тези топли думи. Географският фестивал е едно от събитията, които наистина обединява географите. Дружеството, което над 100 години се грижи за това да обединява географите в България, е Българското географско дружество. Още от самото начало, когато стартирахме идеята за фестивала, то застана институционално, дори финансово и организационно за нашето начинание. Сега искам да дам думата на професор Стоян Недков, който е заместник-председател на дружеството и заместник-директор на Националния институт по геофизика, геодезия и география при Българската академия на науките. Уважаеми господин Николов, скъпи колеги, скъпи ученици, вече не си спомням за кой път заставам от тази трибуна да приветствам фестивала. Преди малко се замислих какво много бих могъл да казвам, но от друга страна голяма част от учениците са тук за първи път и тези важни неща може би се заслужава да се повтарят нееднократно. За мен географията винаги е олицетворява едно триединство. Географията като приключение, като наука и като бизнес. Приключението това е първото нещо, което ни запалва към тази наука и патрона на фестивала, професор Пенин, е олицетворението на това приключение, на този приключенски дух, който той предава на поколения вече географии и другият основен организатор Димитър Желев е неговият достоен продължител. Географията е сериозна наука, беше споменато вече. Тя има много важно значение в изследването и подпомагането на процесите, които са свързани с опазването на околната среда. Част от учениците днес имаха възможност да се докоснат до изследователския процес, който ние в Академията на науките извършваме. Географията може да бъде и
също така сериозен бизнес, който допринася за обществото и за хората. Така че това, което ни свързва тук, нашата любима наука география, може и трябва да бъде това, което ни обединява във всички тези дейности. Няколко думи към организаторите. Това, което правите е за пореден път страхотно като организация. Продължавате в този дух. Тази година са 10 години, нека след години да честваме 100 годишнина на фестивал, както преди няколко години чествахме 100 години на Българското географско дружество. Скъпи колеги преподаватели, благодаря ви за това, че продължавате да се отнасяте с необходимото, с дразновение, с любов към географията. Това, че тези ученици са тук е основно ваша заслуга. Скъпи ученици, надявам се, че любовта, която имате към географията, ще се запази, ще продължи. И за тези, които днес и утре ще участват в състезанията, успех и нека най-доброто да победят. Сега продължаваме с едно приветствие от другия край на света. Един от хората, които винаги ни е подкрепял самото начало и за първ път изпуска географски фестивал е деканът на геолого-географския факултет, професор Климент Найденов. Той в момента е на една експедиция в Боливия, в Андите и не може да се включи, но ни е записа специално приветствие, така че нека видим това приветствие от едно изключително интересно място, да видим дали ще познаете кое е то. Уважаеми участници в Българския географски фестивал, здравейте! Аз за първи път 10 години насам няма много да присъствам на живо на този фестивал, но от едно много далечно място ще се опитам да отправя един поздрав към вас и ще започнем с географските въпроси, да познаете къде се намирам точно. Държавата, в която се намирам в момента, е известна с това, че в нея е най-високата високо разположената административна столица в света. В нея са разположени вторият и третият височина град в света. В столицата административната е най-големият градски лифт. Хората се придвижват по въздуха. Тук се намира и най-голямото високопланинско езеро на Земята. През 2022 година е открита най-голямата лилия в света. Представете си на какви метра в диаметър. Тук се намира най-голямата находище на Аметрит в света. Това е един много рядък и красив скъпоценен камък. А всъщност аз се намирам в Салар де Уюни, най-голямата солна равнина в света, както виждате. Тук се намира и най-голямото находище на литий в целия свят. Като дори интересно да ви кажа, може би част от вас се досещат, че се намира в Боливия. В Салар де Уюни, ето тук, е сниман филмът „Междузвездни войни“ последните чета от 2017 година и всъщност тази солна равнина представлява планетата Крейт. Искам да ви пожелая да направите едно супер уникално състезание, да мислите като географи, да ви се извинявам също така, че се намирам на 3656 метра морска височина, да заповядам дишането, че се аклиматизирах, но в момента се намирам на един от островите в тази солна равнина, който е известен с големите си кактуси, не само на изчинена възраст, на която достигат 8000 години. Този остров, неговия връх, вече на 3750 метра,
една доста сериозна дъждушана. Какво друго да ви кажа? Състезанието, което ще проведете, уникалното своя род в нашата страна. Интересно е, се надявам организаторите от Географ БГ, моите приятели, да разширят и да го направите международно, за което съм готов, разбира се, да помагам. И ще завърша моят поздрав към вас с един интересен географски въпрос. И то е, според вас, какво е общото между Боливия, България, Белгия, Ангола, Грузия и Хаити? Географията ни след. И нека бъде география. Професор Найден, неговото ни продължаването с законното интереса от Южна Америка. Сега имаме още едно кратко видео, което ще бъде и покана. Нашия географски фестивал е част от едно семейство на научни фестивали. Ние самите участваме в тях, така че ние сме една, мога да кажа, екосистема. Така че нека видим едно кратко видео, да ви покажем на още един научен фестивал само след няколко дни. Може ли целут да ти съсипа деня, радиоактивни ли са влиянието? Какъв е светът според роботите? Как имунната система отвръща на вирусите? 120 учени от България и 10 страни по света разказват за древни фосили, органи върху чипи, далечни луни, Вселената и всичко останало. Най-вдъхновяващото събитие за разбираема наука за всички възрасти. Софийски фестивал на науката от 9 до 12 май в София Тех Парк. Резервирайте местата си още сега. Там също ще имаме доста географски събития, така че който е в София или гостува тогава да заповяда. Нашата работа по географския фестивал започна от организацията Географ БГ, която заедно през 2014 година създадохме с Евгения Сарафова. Нашата идея беше първо да създадем онлайн пространство, където хората да си говорят, да четат за география, да пишат. Постепенно обаче те писаха, дайте да правим събиране на живо да правим тези неща. И така се роди географския фестивал. Сега искам да дам думата на Евгения да поканя тук на сцената, тя да сподели няколко интересни момента, няколко акцента от тази годишното издание. Здравейте от мен. Много се радвам да видя за 9-та година пълна зала за географски фестивал. Пожелавам на всички учители да сбъднат своите очаквания, свързани с представянето на учениците, и всички ученици да прекарат една много хубава поредица от събития и нека най-добрите в състезанията да победят. Аз съм подготвила една кратка справка с любопитни факти за това, което сме направили за последните 10 години с географията и също 9 фестивала. Като знаете вече, този е 9-ти поред, но трябваше да бъде 10-ти, 2020 година, заради COVID-пандемията не можахме да проведем географския фестивал. Градовете, които до момента са били домакини на географския фестивал, са Ямбол, Казанлък, Пазарджик, Русе, Стара Загора, София. Имаме 2 географски фестивала, които бяха проведени онлайн. За първи път сме на брега на морето и това е първият географски фестивал, който се докосва до Българското Черноморие. Също така Бургас е най-големия извън столичен град, извън София, който е домакин на географски фестивал. Имаме рекорден брой участници в конкурсните надпревари. Този въпрос, колко според вас са участниците в конкурсите, които знаете са за фотописи, за снимки, за учителски разработки и така нататък, задават на много от колегите, на много от моите приятели, на студентите от факултетния студентски съвет, защото се чудих дали те самите биха могли да се доближат до бройката, която имаме. Тази година над 930 общо фотописа, снимки, разкази и всичко останало, карти получихме. 930. Представете си колко много усилия, труд, желание за победа се крие за този огромен брой. Също така в залата имаме над 300 ученици от цялата страна и над 100 учители.
Всичко това нямаше да бъде възможно, ако нямахме подкрепата на много наброй организации, чието лога можете да видите и на екрана. Отново и аз от своя име искам да благодаря на Община Бургас, на филиала на Софийския университет, на Геолого-географския факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски, Националния институт по геофизика, геодезия и география, Българското географско дружество, издателство КЛЕТ, издателство Нобел Стар, National Geographic България, издателство на Съдема, Търговската гимназия в град Бургас и УНИЦЕФ. Нека да ги аплодираме. Бихме искали също така да изкажем нашите специални благодарности към господин Ясен Матеев и не на последно място огромна благодарност към нашите неуморни доброволци от Факултетния студентски съвет на Геолого-географски факултет Свети Климент Охридски. И така сега за мен е чест да обявя първата презентация от серията географски презентации, които сте видели в програмата. Тя е на колегата доцент Георги Бърдаров, който ще ни презентира. Ако някой каже,